Също телефона така ще го сложа, но за сега няма никаква успеваемост в риболовът. От около час и половина хвърлям, но имам само няколко калваната. В момента хвърлям на топчета с чесън, тъй като онзи ден видях, че имаше активност на тях. Едно приятелче беше хвърлял и беше изкарал 3 прилични кефала. Ето в момента виждам, че скачат риби, но не са тези риби, които ние търсим. Виждам, че рибите, които идват към мен, като примерно мръдна леко ваглера и те веднага се махат и това не е нещо, което е за хвалене. Има прекалено много мравчици, има много боболечки, има много... Цяло има много храна в реката, но тя като цяло рибата се храни с прекалено... Има малки рибки, има други видове храна, но рибата не иска да се храни с стъвта, която аз съм сложил. Сега ще сложа отново земен червей, защото отдеве имах изпусната риба на него. Сложил съм 2 сашми по грам, за да стане 2 грама, за да има малко, поне да се вижда от антенката на ваглерът. След ще ви покажа доста малка част от плувките, които Bobby Fischer ми изпратиха. И аз ловя само с тях, дори от преди те да почнат да ме спонсорират. Сега слагаме отново едно вторно червиче така. И идеята е дори една рибка да хванем, ще е от полза. Тази седмица ще кача 2 клипа, тъй като за компенсация предишният клип бе демонтиран и ще направя клип на един платен гео близо до село Звънчево, но не съм сигурен дали ще има клипи оттам, защото има прекалено много хора, не се чува нищо и като цяло е много... Не е това нещо, което е спокойствието тук сега, нали? Чуват се странични шумове от водата, от ремонтите, които правят тук по къщите, но там със сигурност има доста роми, има като цяло животни, деца има, викат и не се чува както трябва. Ще направя клип от един язовир близо до село Варвара. Ще отидем на откриването на шараните, на нощен риболов, 3 дни с шаранджийски войци, ще ходим на плувка с ваглер пак за шарани и ще се постараем да хванем някой шаран с тези ваглери на откриването. Тъй като вече имам няколко изкарани шарана на ваглер с тази войца и всичко. На този монтаж имам няколко изкарани шарана. И като цяло всичко се представя много добре по моите изчисления. Аз в момента ловя на схемата, която е точно с хвърлянето. Трябва да рибата някакси да се активира, но тази успеваемост не е както онзи ден, когато бях тук. Хванах доста червеноперки на торен червей, но не всеки ден е Великден, хората са казали. Да ви кажа също с какъв риболов друг практикувам. Практикувам фидер риболов, спининг с мухарка, с шаранджийски войци. Ще има клипове и с тях, но нека да разрешат първо риболовът на шаран. Тази седмица ще демек в петък. Днеска е понеделник. Ще направя един риболов и ще се случи след малко.